към такава среща. Ние по принцип имахме идея за Деня на поезията и музиката да дойдем в Стара Загора. От една страна, защото всички грамотни българи знаят, че това е града на поетите. От друга страна, нашия клуб го свързва една специална връзка ни свързва с Стани Фрицуров. А ние ежегодно правим майски празници на майски литературен маратон и в един от тези дни той беше гостувал. Поддържали сме контакти, за съжаление. Единственото, което можем да направим след това е да отдадем почет към него. И в същото време да надникнем, макар и малко, доколкото вие ни открехнете завесата, в това, което се случва в днешна литературна Стара Загора. Вие имате богато наследство, а ние имаме от десетилетия богати на словото съграждани. Тъй като Балчик, повечето от вас съм сигурна сте чували, е характерен със своя особен магнетизъм. В него отсядат и живеят художници, творци, музиканти. И в момента Стефан Цанев продължава да се живее там. Ивайло Петров беше да ни изброявам, но ще кажа само, че мнозина от тези творци са били винаги със специално отношение към нашия клуб. През годините от 1965 официално, неофициално, 64-та са започнали така неофициално спирките, но 65-та година официално се утвърждава клубът и за разлика от вашата организация, през годините той се превръща в клуб, литературен клуб, защото пишещият човек трябва да бъде четен. И най-добрият коректив за пишещия човек е неговият читател. И ние така сме устроили дейността си през годините, че от една страна да не прекъсваме връзката с творците и то големи творци. Аз няма да изборявам сега кой кога е бил, но ще кажа само, че ръководители на нашия клуб са били и Петър Алифиев, и Кръстю Дренски, и Валери Станков, и доенката, да кажа, имаме представител от първата година, Драга Дюлгерова. И така през годините хора с специално отношение към литературата, не към поезията, само към литературата, са били по-скоро творци, които са работили с нашите и автори, и съответно организатори на различни дейности. И през годините са издавани различни сборници. Някои от тях аз съм ви приготвила, макар и стари, но все пак ще добиете представа. Клуба ни периодично, което е хубавото, се подмладява. Сред тези хора и някои от отсъстващите, защото не можаха всички да дойдат, има хора с над 10 книги и с поезия, и с проза на